Всички, как сте? Нека да се изправим, да хвалим Бог заедно, да му дадем слава, благодарност и просто да го поканим на това място с нашата хвала. Господи, тази вечер издигаме името Ти, благодарим Ти, Боже, хвалим Те, Татко, хвалим и издигаме святото Ти име. Thank you.
Извършва велики дела. Неговото присъствие е тук. Неговото свято присъствие е на това място. И Той се движи. И ако ти отвориш сърцето си за Него тази вечер, Бог наистина е верен да извърши чудо в живота ти. Нека да пеем още веднъж. Ти си Бог, ти си Цар, сила за мен си, по време на трудност. Ти си Бог, винаги, на Тебе уповавам за моя живот.
Thank you.
Боже, на Теб. Тая песен и казваме ела като ураган в живота ми. И знаете ли, аз съм бил в ураган. И да ви кажа, си е страшничко. И когато Бог дойде в живота ни, да, Той идва с милостта си, Той идва с любовта си, Той идва с приемане, с утеха. Но има моменти, в които Той идва като ураган. И Той разбърква всичко в нас. И Той ни съкрушава, и Той ни изкарва от комфортната ни зона. И когато дойде урагана, Той изкоренява дървета. Има неща в нашия живот, които вярвам, че Бог иска да изкорени тая вечер. Затова, Господи, аз те каня наистина като един ураган, като един мощен вятър, да дойдеш с Твоето присъствие и да не пометеш, Господи. Да изтръгнеш всеки корен, всеки плевел,
всяко растение, което е поникнало в живота ни, което не дава добър плод. Ела, Боже, с Твоето мощно присъствие. Даваме Ти място да се движиш, Господи, отваряме сърцата си за Тебе. О, Святи Дух, ела! Святи Дух, ела! Като мощен вятър в мен, като мощен вятър в мен, о, Святи Дух, която е вътре в тебе. Поклони се на Бог. Thank you.
отвори сърцето ти. Позволи на Бог да говори в живота ти. Кажеш, имай ме целия тая вечер. Защото, когато пеем тая песен, тая песен не говори за сърцето на Бога към нас. За купнежа на Бог за нас. Тая вечер да му кажеш, просто имай ме целия, Господи. Имай ме целия. Независимо къде си в живота, да бъдеш в Божите ръце, да разчиташ на Неговата грижа, да разчиташ на Неговата закрила, да вярваш в Неговата любов, да вярваш в Неговата добрина, милост и благост. Не просто привилегия, честно, това е придобивка. Така че кажи му тая вечер. Имай ме целия, Господи. Имай ме целия. Thank you.
силата и присъствието на Святия Дух. Приемай Божието действие, което изцелява, което обновлява, което възстановява Божието свръхестествено помазание върху живота ти точно сега. Точно сега. Точно сега. Точно сега. Точно сега. Точно сега. Но излез! Точно сега, нека сила от Бога да слезе върху тебе, където да си, дори да ни гледаш в сайта на Християнския център, в името на Божия Син Исус Христос, нека всяка една болест и всяка една немощ да бъде напълно изцяло премахната от телата. Точно сега, прими изцеление чрез вяра в Исус Христос, Божия Син, който умря, който предаде живота си за тебе на кръста преди 2000 години. Библията казва, в неговите рани ние сме изцелени. Той взе на себе си всички наши немощи и се натовари с нашите болести, независимо какъв е проблема. Вярваш ли, че тази вечер чудото е в твоите ръце? Вярваш ли, че тази вечер чудото е в твоите ръце? Защото Неговите обещания са да и амин. Неговите обещания са напълно завършени, изцяло купени за тебе безплатно. Не е необходимо да правиш нещо. Единственото, което трябва да направиш, е да ги приемеш с ръцете си. Да приемеш даровете, да приемеш подаръка на Бога. Безплатно, без условие. Единствено е чрез вяра, доверие, че Той е направил всичко за тебе. Достъпно. Достъпно на една ръка разстояние. Протегни се и вземи изцелението си тая вечер в името на Исус Христос. Протегни се и вземи свободата си тая вечер в името на Исус Христос. Протегни се и вземи всичко това, което купнежа на твоето сърце. Вземи го тая вечер чрез вяра. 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 Протегни се и вземи чудото тая вечер чрез вяра. Независимо какъв е проблема, независимо каква е ситуацията, вземи тая вечер твоето изцеление, твоето освобождение, твоето чудо. О, всичко е на една ръка разстояние. Всичко е достъпно. За всичко е платено. За всичко е платено на кръста. За всичко е платено с безценна цена, кръвта на Божия Син Исус Христос. Исус плати за теб. Исус плати цената. Исус плати цената за твоето изцеление. Исус плати цената за твоето освобождение. Исус плати цената за твоето благословение. Исус плати цената за изобилен живот. Протегни се и вземи това нещо. Протегни се и го вземи. Гръбни го. Гръбни го за себе си тая вечер. Гръбни го за себе си тая вечер. О, кажи, благодаря ти, Господи, за това, че съм изцелен в раните на Исус. Тази вечер аз приемам изцеление в раните на Исус Христос. Благодари му и му кажи, Господи, благодаря ти за святата ти кръв. Аз приемам освобождение от силите на тъмнината тая вечер. В кръвта, която ти проля на кръста. Аз съм свободен.
от всяка една опресия, от всяка една депресия, от всяко едно угнетяване. Аз съм свободен от всяка една демонична сила. Аз съм свободен. Приемам те, скъпи Святи Дух, Дух на свобода. Ела и ме изпълни от главата до петите. Кажи на Исус Христос: благодаря ти, Господи, за това, че си ме благословил с всяко едно благословение в моя живот. Благодари му тая вечер с думите на твоята уста. Защото твоето изповядване на истината прави онова, което Бог е приготвил да дойде в твоя живот, да се случи в твоя живот. Не задържай устните си, не задържай устата си, защото единственият начин, чрез който се спасяваш за вечен живот, е когато изповядаш с устата си, че Исус Христос е Господ и Бог е възкресил от мъртвите. И това е начин, единственият начин да имаш Божите обещания, като отвориш устата си и заявиш и изискаш притежанието, което Бог ти осигурил на твоя сметка. Аз имам това, което Бог казва, че имам. Аз съм това, което Бог казва, че съм. Аз мога това, което Бог казва, че мога. Аз съм ново създание чрез вяра в Исус Христос. Аз съм нов човек. Старото премина, всичко стана ново. Кръвта на Божия Син Исус Христос ме умил от всички мои грехове. Моите беззакония и престъпления са напълно простени. Аз съм Негов син. Аз съм Негово дете. Аз съм Негов наследник. Аз имам всичко в Исус Христос. Аз съм, който Той казва, че съм. Аз имам нов живот. Исус Христос е мой Господ и Спасител. Бог, Създател и Творец, е мой баща. Аз не съм отхвърлен, не съм отчужден, не съм изгонен, не съм изхвърлен. Аз съм усиновен, аз съм приет. Неговото одобрение е върху мене. Неговото одобрение е върху мене. Аз стъпвам с достоинство. Аз имам самочувствие. Аз имам смелост и увереност. Аз съм благословен човек. Аз съм благословен човек. Аз съм благословен човек. Аз съм благословен човек. Аз съм, аз съм, аз съм, аз съм благословен човек. Аз съм благословен човек. Аз съм благословен човек. Аз съм благословен човек. Заяви го това. Кажи го това. Усмели се да го заявиш. Аз съм благословен в името на Исус Христос. Thank you.
идва огън, идва огън, идва огън, идва огън, който разрушава делата на Сатана в твоя живот. Идва огън, който изгаря, който премахва всяка една връзка, всяка една верига бива разчупена. Идва помазание, което те освобождава да тичаш, да тичаш, да тичаш, да тичаш в твоя живот, да тичаш в твоята съдба, да тичаш в Божието намерение. Идва, идва, идва огън, идва неговата сила. Огъня на Бога гори на това място. О, реката на Святия Дух тече на това място. О, приемай, приемай, приемай! Има сила от Бога, която се движи на това място. Приемай Божието помазание. Приемай Божията възкресенска сила. Приемай! О, ръката на Бога! Ръката на Бога! Ръката на Бога! Ръката на Бога!
изповядай го, изповядай го, изпей го, изговори го смело. Хайде всички да се изправим и да танцуваме с Исус. О, в музиката на небето, която слиза, стани на своите крака и пей той рефрен. О, танцувай в свободата, която...
силно, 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 силно. Бог е у дома. Обърни се на някой, на ляво дясно, кажи му: Бог е у дома. Бог е в дома. Бог е в нашия дом, в нашето семейство. Ако не се познаваш с Него, запознай се. Кажи му: не се страхувай, всичко ще е наред, ще излезе жив. Ще излезе жив, спокойно. А, добре дошли в християнския център. О, слава на Бога. Вау, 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 вау. Невероятна слава. Много жега, казва някой. И още по-жега ще става, искам да ви кажа, защото Божия Дух ще продължава да слиза и да докосва, да изпълва, да изцелява, да възстановява, да освобождава. Божия Дух е тук, скъпи хора. Божия Дух е тук тая вечер. Окей, тази вечер, скъпи хора, след службата, навън ще ви чака нашата прекрасна, очарователна, русокоса, синьока, Ивка, от нея ще може да закупите, запазите, вземете покани за концерта, предстоящия концерт, 21 април, 18:30, зала Борис Христов. Божието присъствие ще слезе там, в центъра на града. Ще издигнем алтар на Бога, ще издигнем името Му и Бог ще разтресе този град из основи. Защото Той иска този град да принадлежи на Него, защото Той иска хората в този град да принадлежат на Него, защото Той купне да има сърцата им, да ги запали със силата на своя огън. Амин. Окей, колко несемейни има в залата? Искаш ли промяна в твоя живот? Въобще не се бави и се записвай, ако все още не си го направил на предстоящия несемейен уикенд с Боб Никълс. Там е твоето място, там е твоето време, там е твоята среща с Бога. Той ще те чака. Той ще те чака. Не пропускай минаването Му, не пропускай срещата с Него. Нямаш финанси, искайте и ще ви се даде. За Бог няма нищо невъзможно. Той ще намери начин да ви благослови, защото Той страстно купнее да общува с вас насаме. Къде Моисей се срещна лице в лице с Бога? О, на планината! Скъпи хора, от 10 до 12 май Бог ще бъде в Тетевенската планина и ще очаква всеки един от вас, за да ви срещне лице в лице. Окей, това имам да ви кажа. И сега лице в лице. Господ иска да ви срещне с най-невероятния пастор Петров. Заповядай, пасторе! Добър вечер на всички. Радвам се, че може да бъдем и да преживяваме това, което Бог прави в християнския център, в нашия дом. Не е ли невероятно всяка неделя на това място да имаме Неговото реално осезаемо, автентично присъствие? За всеки един от вас, който е за първи път сред нас, добре дошли. За нас е чест да ви домакинстваме тая вечер. Ако има нещо, с което ви е малко трудно да се свържете, не се притеснявайте. Важното е да се свържете с нашите сърца. Хората по света са толкова различни, имат различен цвят на кожата. Някои имат коса, други нямат коса. Някои имат шкембенца, други нямат шкембенца. Някои са високи, някои са ниски. Но има ли значение това? Това, което има значение, е сърцето на човека, душата на човека. И също така хората се хранят по различен начин. В Индия много рядко ползват вилица, лъжица. Те ядат сърцете си. Но все пак са хора. Има различни обичаи. Но вижте, Библията казва, че Бог не гледа на лице, Той гледа на сърце. И затова искам да ви насърча, ако сте за първи път християнски център или не гледате през сайта за първи път
и виждате неща, които са ви малко странни, малко по-различни, гледайте на сърцето, гледайте на това, което гори в хората, които са част от този дом, което гори в моето сърце и чуйте посланието. Чуйте посланието. Много интересно е, че Божия син дойде на тая земя и се появи в плът. И толкова много хора не можаха да видят Бог в него. Бог стана човек, Бог се появи и слезе на земята. И толкова много хора не можаха да разпознаят Бог, който е слязва на земята. Защо? Защото те го виждаха през призмата на човешката оценка. Те го тълкуваха, те го смилаха през тяхната перспектива, през тяхната призма и не можеха да поберат възможността, че действително Бог е станал човек и се разхожда в квартала. И това им костваше много. Така и много често ние имаме нашата перспектива, нашата призма на преценка, на оценка, на отсъждане. А Бог е Бог, който е Бог. Той иска да. Той слиза по своя начин. Той е суверенен. Той затова е Бог, защото той избира как да се облече. Той избира какви дрехи да носи. Той избира по какъв начин да се обуе и да слезе в живота ти. Единственото, което ти можеш да направиш, е да паиш сърцето си и да направиш сърцето си да разпознае неговото идване, да помирише неговия парфюм, да се обърнеш и да свърнеш и да видиш, че това е той, независимо как се облякал, независимо с какво се обул, че това е Бог. Тая вечер аз искам да продължа за нещо, което говорих от предишния пасаж в 18 глава на Битие. Ние сме в една серия от послания, които са свързани с Божието присъствие. И в тази 18 глава на Битие имаме една невероятна история за Авраам, за великия отец на вярата Авраам. И там се казва следното нещо. След това Господ се яви на Авраам при мамревите дъбове, когато той седеше при входа на шатрата си в горещината на деня. Като подигна очи и погледна, ето трима мъже стояха срещу него и като ги видя, завтече се от входа на шатрата да ги посрещне. Поклони се до земята и рече, Господарю мой, ако съм придобил Твоето благоволение, моля Ти се, не отминавай слугата си. Нека донесат малко вода, да си умийте нозете и си починете под дървото и аз ще донеса малко хляб да подкрепите сърцата си, а после ще се заминете, понеже затова дойдохте при слугата си. А те рекоха, стори, както си казал. Тогава Авраам влезе бързо в шатрата при Сара и рече, приготви по-скоро три мери чисто брашно, замеси и направи пити. А Авраам се затече при чердата за едно младо добро теле и го даря на слугата, като побърза да го сготви. После взе масло, мляко, изготвеното теле, да сложи пред тях. И той стоеше при тях под дървото, докато те ядяха. Забележете последния стих, който прочетах. Там се казва, той взе каквото взе, сложи го пред тях и казва се втората част, той стоеше при тях под дървото, докато те ядяха. Той стоеше при тях под дървото, докато те ядяха. Сега, тази история, за вас, които не сте били предната неделя, е Божието идване на земята. Ние виждаме Троицата да слиза на земята и да отива на гости на един човек. Виждаме самия Бог да оставя небесата и да слиза в нашия квартал, на нашата улица и да чука на твоята или на моята врата. Виждаме Бог, който отива при точно, на точно специфично място, при точния човек. При Авраам. Когато четем Библията, ние не четем просто да се информираме за случки и събития. Ако е така, няма да четем Стария Завет, ще четем история славяно-българска или ще четем историята на нашите царе. Ние ще четем някаква история, просто да се запознаем с исторически факти. Но защо четем Библията и особено историята на евреите? Защото
еврейският народ е избраният от Бога народ, където Бог разкрива себе си чрез действията и взаимоотношенията, които изгражда с този народ. Ето защо еврейският народ е различен от всички други народи. Понеже Бог избира това племе, тази нация, за да разкрие себе си на света. За съжаление, Бог не избра българите. Бог не избра американците. Бог не избра руснаците. Каквито и да са ви вашите така привързаности. Бог избра едно малко племе. Всъщност, даже той не избра племе, той избра един човек. Авраам. И от него се появи еврейската нация. И когато четем Библията, ние всъщност разкриваме характера на Бога, личността на Бога. Начин по който той мисли, начин по който той съждава, начин по който той прави своите избори, намерява. И затова, четейки тези истории, ние изкарваме принципи, ние изкарваме характеристики, ние изкарваме мъдрост. Така ние познаваме Бога. Тази случка, тя не е просто за да ни разкаже за някой Аврам с жена му Сара, там под някакъв дъб, кого нахранили. Тази случка е за да ни разкрие нещо отвъд и повече историческата действителност. Тя ни разкрива взаимоотношения. Тя ни разкрива отношения. На първо място, Бог, който иска да дойде, да посети твоя живот. Аз ви чета първата книга на Свещеното писание, Битие 18 глава, но ако ви отворите в последната книга на Свещеното писание, Откровение, виждате ли, от корица до корица, трета глава, 20 стих, там се казва следното нещо. Казва се, ето, стоя, и това са думи на Бог. Един от учениците на Исус Христос, Йоан, пише тази книга, наречена Откровението на Йоана. И той има преживяване, свръхестествено преживяване, на което, в което свръхестествено преживяване и самия Исус Христос, Господ, възкръсналия Бог, му говори. И той чува гласа на Исус Христос и записва. И гласа на Исус Христос, на самия Бог, казва, ето, стоя на вратата и хлопам, ако чуе някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мен. Историята в Битие и пасажа в последната книга на Библията в Откровение разкрива купнежа, желанието, страстта на Бога да има взаимоотношение с теб и с мен. Той оставя небесата, за да слезе и да вечеря с теб. Ето защо ние виждаме Исус Христос, Божия Син, в плът. Той отново разкрива това желание, той е купнеш на Бог. Да влезе в живота на всеки един от нас. Но характерното тук е, че той не просто идва да ни посети, забележи. Той идва, за да си хапне. Което е много весело, не е ли така? Толкова ми харесва това в личността на Бога, че той не се държи помпозно. Абе, аз съм Бог, бе. Я малко тук. Подредете, поизчистете, наместете. Сетете се малко. Не ви срам. Бог не е помпозен. Бог не е претенциозен. Той слиза и се облича с нашите дрехи, в нашето тяло. Той ходи по нашите прашни улици. Той обува сандали. Той влиза в една ограничена форма. Как би си представил да влезе в света на мравките? Даже не би искал да си помисли за това, но той го направи. Той влезе в света на нашия мравюняк. Защо? Защото той иска да ни види. Но той не само просто иска да ни види, да ни срещне. Забележете, тук е акцента ми. Той иска да вечеря с теб и с мен. Той каза, аз хлопам, аз чукам на вратата на твоето сърце, не просто за да вляза и да бъда на гости. Аз чукам, за да мога да вляза и да вечерям с теб. Не знам за вас, но за мен сутрините не са интимни. Обедите също не са интимни.
Обикновено бебетата се правят вечер. Искам да кажа, че вечерта в нея има нещо различно от сутринта. Има нещо различно от това, което случва през деня. В вечерта ти се успокояваш. В вечерта ти се разсъбличаш от ежедневието. В вечерта ти влизаш в съвсем друг motion, в съвсем друга динамика на душата. Обикновено ние каним някого, когато ценим и уважаваме, не на закуска. Рядко се срещаме и в повече случаи за бизнес, или защото това е добро и за двете страни, в обедната почивка. За един час. Но различно е, когато поканеш някой на вечеря. Защо? Защото сякаш вечерята имаш усещането, че може да няма край. Ако вие ме поканете на вечеря и ние не сме се виждали отдавна, а имаме желание, имаме купнежда да прекараме заедно, имало ли е случай при вас, който се вашата вечеря и вашата среща с любим човек всъщност свършва на сутринта? Исус Христос говори на Йоан и му казва: аз искам, аз чукам на сърцето на всяко едно човешко същество и аз искам да отида на гости, искам да бъда поканен. Искам да бъда прият. Някой да ми отвори вратата. Някой да ми отвори вратата. Знаете ли, интересно е, аз си представям тази врата с една единствена дръжка от вътрешната страна. Бог никога няма да отвори вратата сам. Той чака ти да му отвориш вратата. И след като му отвориш вратата, той очаква ти да го очакваш. Да не си изненадан. А, ние тък му си лягахме. Какво правиш тук? Ама ние сме по пижами. Представяш ли си, Господ чука на твоята врата, отваряй и ти се очудваш, защото си сложил вече шапчетата, нали, за спане. С пижамата, с пантовките. И току-що си измил зъбките и си минал през туалетната, направил си всичко, което е необходимо за внимателно, прекрасно сънуване. И чук, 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 чук. И ще кажеш, сега вече. Отваряш и той не е съседа, не е някой друг, а Господ. Той иска да вечеря. Бог посети Авраам по обяд. Сещате ли се? В горещината на... А обаче, едно теле, то като се готви, не се готви за 15. Това не е хамбургер, това не е Бургер Кинг, това не е Макдоналдс. Казва, той отиде и казва, едно теле, заклаго. Първо трябва да го приготвиш, да го дереш там, нещо да го разфасоваш, да го подготвиш, да го сложиш, да го вариш. По подправки. Това сигурно отишло, бая. Аз не съм професионалист, но... 4 часа. Така че те са започнали да вечерят. Защо? Защото Бог обича вечерите. Затова ние имаме вечерна служба. Шегувам се. И те започнаха да вечерят. Всъщност след вечерята, малко по-късно, те имаха един много съкровен разговор относно бъдещите събития с два града, които в историята са записани като унищожени от Бога, Содом и Гома. Това, което аз виждам в този стих, и това е красивото в Библията, и ако мога да ви запаля с тези образни проповеди и това, което ви разкривам от това, което аз чувствам и виждам в тая книга, това, което харесвам в Библията, вижте, тя говори. Как звучи? Аз съм за психиатър, ако някой го запише това нещо. Нали, Библията говори. Да, тя говори. Тя ти говори. Казва, той стоеше при тях по дървото, докато те ядяха. Аз съм забелязал, като отида на гости при баба ми, на Веси майка.
е, че и тя сготви там нещо, заяк или нещо, нещо сготви. Тя готви хубаво, много хубаво готви. И понеже рядко отивам аз там, и тя много се радва да сготви нещо. И като го сготви, първо Еверест, нали, самата чиника, като че аз имам 3 стомаха. И след това съм забелязал, тя стои и гледа. Сега, вие не знам съпруги или жени, или нямам идея, но вие като готвя, защото аз не готвя, аз ям. Нема канете да ви готвя, канете има да ям. Но предполагам, че всеки един като сготвя нещо, той иска да види дали този, който го яде, му е. Дали му харесва. Какъв е смисъл да готвиш и другия да го яде, ама... Няма смисъл. Така че Авраам не просто сготви нещо и го сложи. Той сготви и остана да ги гледа. Сега аз смятам, че нито един от вас не му е приятно, ако ти почнеш да ядеш и някой да ти гледа в устата. Така е, нали? Бай Авраам. Гледаше Бог как яде в устата. Ти може да кажеш, добре, какво толкова са? Това е много интересно, пастор. Браво на тебе, тая вечер, голяма проповед. Авраам гледал в устата, Господ, кво яде? А ти кога си виждал Бог да ти яде манджата? Само да те питам аз. Мисля, това всеки ден ли се случва? Така, Бог слиза, здрасти, мараба, я дай да вкусам тук корабийките. Пляс, пляс. А, видях, снимам. Чак селфи. Защото за мен, ако Господ дойде в моята къща и аз трябва да му сготвя, искам ти кажа, че аз ще го снимам този целият процес, ще го запеметя. Бях на една среща в щатите януари с Божий човек. Уважавам го изключително. Някои хора не разбират това нещо, но аз уважавам Кенет Коплан. И бяхме там на среща, прикарахме време заедно. Ще ви кажа нещо. Аз от вълнение забрах да снимам. Аз. Дето зорка ли ти ми се е така. И накрая излизам от тая среща с този велик Божий човек. И ще кажа, абе, Светлио, ама много си зле, бе. Как не можа това да го фотографираш? Чичо Манчо няма лента. Младото поколение даже няма идея за какво говорим в момента. Та искам да кажа за Бай Аврам. Бай Аврам стои там, защото е нямало тогава айфон и нямало е снимки кой да прави. Стои и гледа. Гледа как Бог яде неговата манджа. И очите му снимат. Снимат. Знаеш ли защо? Защото всичко това той след това ще уговори на Исак, сина му, на Яков, внука му и на децата му. Всяка една подробност. Това, което променя твоя живот, е когато Бог хареса твоята манджа. Това, което променя твоя живот, е когато ти видиш, че Бог започва да яде от твоето поклонение, започва да яде от твоето посвещение, започва да яде от твоето решение да го следваш и на него му харесва. Вие, съпруги, ако направите нещо, мъжът ви не ви го харесва, вие щастливи ли сте от това? Не. Не. Нито той, нито ви. Да бъдем точни. Това
Това е истината. Защо си мислим, че вижте, Бог слиза на нашето ниво и Той иска, да ни се разкрие. Той иска да ни се разкрие по най-семплия начин и да изгради взаимоотношение, което е семпло, което не е сложно. Той казва, сине, той казва, дъще, аз искам ти да ми изготвиш. Искам да ми изготвиш. Ние от сутрин до вечер готвим нашия живот. От сутрин до вечер. От сутрин до вечер хората ядат от нашата манджа. Какво ако, когато се събудим сутрин, започнем да живеем със съзнанието, че манджата, която готвим всеки ден, я готвим не за хората, а за нея. Цял ден готвиш. Бях отишъл, мой приятел ме покани, имах тая възможност, пожелавам го на всеки. Отивахме на Хаваите за една седмица и той ни закара на един специален обичай. И той обичай беше посрещането на краля на хавайските острови, там къвто да е. И ни извеси, стоим на пралица на там, като и ни хавайци. И чакаме краля да дойде и почва тундура, думбара, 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 тандара, бандара. Идва краля, както и да е. Дойде краля. Ама той краля като идва, той не идва просто да си покаже дупето там с перата. Той идва и знаете ли защо идва? Защото цял ден бяха му сложили под земята на краля, защото идва, посрещаме краля, бяха му сложили цял ден свинско. Свинско му бяха сложили. Цял ден това свинско се готвеше, за да бъде мекичко. Искам да ти кажа, нашия цар идва да вечеря с нас, защото казва, той чука на вратата. От сутрин до вечер ти можеш да му приготвиш ястието. Със всичко, що дишам, със всичко, което съм, да живея за него. Ето защо тая фраза ме удари. Защото аз не чета просто изречението. Аз чета и става сцена. Появява се сцена и аз започвам да я виждам. Защото Святият Дух е автор на тая книга. И когато ти пожелаеш Святият Дух да ти разкрива, той започва всяка една фраза да ти да я прави приложима в живота ти. Ето една семпла фраза. И той стоеше при тях под дървото, докато те ядяха. Аз вече ви говоря 20 минути по нея. А вие ще я помните поне, надявам се, до края на живота си. Каква вяра имам само направо. Той стоеше под тях, а при тях под дървото, докато те ядяха и той ги гледаше. Той искаше да знае, че това, което е сготвил през целия ден, Бог го харесва. Искам да ти насърча. Живей живота си по такъв начин, че това, което слагаш в манджата на твоя живот, да се хареса на Бога, а не на хората около теб. Твоята вяра, идването ти в християнския център, приятелства, които създаваш, дисциплината, която започваш да развиваш като вярващ човек, да четеш писанията, да се научиш да се молиш, промяната, която правиш, приеми го, че това е ястие. Това е ястие, което Бог вкусва, което Бог опитва. Какво се казва в един пасаж в Откровение? Казва, да беше студен, ама не си студен. Да беше гореш, ама не си, нали така? Обаче казва си хладък. Затова ще те избълвам. Нека да ти кажа, това е много финно казано. В моята Библия се казва, ще те повърна. Да, не е приятно да кажеш така дума публично. Обаче аз мисля, че всеки един от нас е повръщал, нали така? Защо ние повръщаме? Защото не искаме нещо да влезе в нас или да остане в нас. Чуй сега внимателно.
ястието, което ти готвиш на Бога, Бог иска да остане в него. О, не, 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 това е толкова силно. Не искам да го отминаваш това. Това, което ти готвиш през целия ден, остава в Бога, като спомен. Нека ти кажа, когато ти имаш отношение на любов към Него, Той го взима и го прави спомен на своята стена. Когато ти купнеш за Него и въздишаш за Него, това е ястието, Той го взима и го прави спомен на своята стена. Това, което ние едем, то ни изгражда. Когато ние отидем при Бога и му дадем и му сготвим живот на посвещение, на отдаване, на привързаност, на почет, на святост, на праведност, на решение да живеем за Него, Той идва и в Стария Завет се казва и Бог помириса жертвата. И когато Бог помириса жертвата, тя му се стори угодна и той прие тая жертва. Аз, когато съм гладен, първото нещо, което ми се случва, е, че помирисвам манджата. И ми се случва така, вътре ми се дава, усещам го, воден съм от плътта си да отида и да изям тая манджа. Защото помирисвам, че тая манджа е създадена за мен и аз съм създаден за нея. Бог идва в твоя живот и Той помирисва манджата. Той помирисва жертвата. Той помирисва онова, което си му приготвил. И когато това охае, това го привлича. Защото е направено за Него. Направено е за Него. И тогава Той сяда и започва да яде. И тогава ти сядаш и започваш да виждаш дали това, което си му сготвил, на него му харесва. Ето това е вярата. Вярата не е заповеди, вярата не е литургия, вярата не е церемонии, вярата не е някакви законничества, вярата е ти и Бог на вечеря. Аз нямам този дар, а може и да го имам, но още не съм го открил. Но нямам този дар, който вече има. И затова тези дни имах среща с мой приятел, така, автор, артист. И аз му казах, и на Веси казах, абе, Веси, има ли нещо такова, като представление, като филм, като нещо такова, което да темата му да е вечеря с Господ? Само се замисли какъв филм би било това. Само се замисли какъв спектакъл би било това. Да напишеш нещо, с което да обясниш как Бог слиза и сяда да вечеря с човек. И само си помисли разговора, какъв може да бъде. Това е невероятна тема. Така че ако някой е, може да го вдъхновя да напише поема, песен, сценарий, да създаде филм, а? Вечеря с Господ. Та, нашия християнски живот, приятелю, е взаимоотношение с Бога. Е вечеря с Господ. Е ти да му сготвиш, той да дойде, да помирише живота ти, да почне да еде и ти да видиш дали това, което той еде, което си му сготвил, му харесва. И сега, това, което обикновено ми се е чуло на мен в живота, е, че аз като се оженех с Веси и тя започна да готви, не всичко, което тя готвеше, ми харесваше. Вие, мъже, всичко ли от първия път така, а? Сега не дигайте ръка, за да не станат скандали вечерта. Но това е, защото ти започваш да живееш с този човек и той започва да налучква какво ти харесва и какво ли не. Значи, няма как жена ти да знае какво ти харесва или какво не ти харесва. Така че тя сготвя нещо, което майка е учила да готви, по начин по който майка е учила да готви или тя го е видяла. Аз пък идвам от едно семейство, което моята майка ми е готвила. И ето сега две кухни се срещат мастър-шеф. И има
в момента конкурс, който аз трябва да избера, мамито или шамарито. Естествено, избирам шамарито, за да имам крепък и здравословен живот в бъдеще. Така че по един най-фин начин аз обяснявам на нещо, което не, за нещо, което не ми е харесало, че то е било хубаво, но не е било хубаво. Както и да ви звучи, това е много трудно за обяснение. Това е много хубаво, скъпа, но не е хубаво. Той иска да каже, че е хубаво, но не е хубаво. Да, не е хубаво, въпреки че е хубаво. Но няма как да обясниш нещо, което не е хубаво, че е хубаво и че е хубаво, пък не е хубаво. Тоест в годините ти се научаваш да кажеш на човека, който ти готви, какво харесваш и какво не харесваш. И така се случва кое? Взаимоотношението. Но взаимоотношението не е само, аз използвам, префразирам, използвам метафора за храната, нали така? Но взаимоотношението не е само храната. Взаимоотношението е, ами, не си хвърляй чорапите, бе! Абе, брат, нещо, се къпиш ли тая вечер? Ами го смирише. Твой парфюм е дивото зове. Просто. Тя искала романтика. Скъпа, ще гледаме филм. Какъв филм ще гледаме? Първа кръв. Тя жената се настроила целувки, любов. Ти ми пускаш Тарзан. Кралят на джунглата. Манжите са различни, ястията са различни. И какво? Тя се научава да разбира езика, твой език на любовта, ти се научаваш да разбираш нейния език на любовта. Хора, вярата в Бога, хоренето с Бога е това. Взаимоотношение. Ти му готвиш, той идва и ти казва, тая съставка в твоя живот много кърти, бе, брат. Разстройство прави, разстройство. И сега, ако го чуеш, ако чуеш, изготвиш нещо различно. Ако не го чуеш, ми той няма как да ти яде разстроената манджа, разбираш ли? Ето това е взаимоотношението с Бога. Той идва и ти казва, това взаимоотношение, тези мисли, тези отношения, те правят манджата ти да не е вкусна. И ти се променеш. Защо? Не защото трябва. Не защото трябва. Ти се променеш, защото искаш отново да вечеря с Бога. Ало? Ти искаш Той отново да вечеря с тебе. Защо аз ходя на църква? Искам да вечерям с Бога. Аз не ходя на църква, защото трябва. Аз не ходя, защото ще имало тресни някаква светкавица, ще отида в ада. Аз ходя, защото искам да вечерям с Бога. Искам отново да му сготвя, искам отново да отида при него, да го хвана. Защо танцувам, защо викам, защо пляскам, защо съм толкова див? Ми това е моето ястие. Моето ястие има 5D experience. Всичко има. Звук, мирис, светлина. Всичко има. Моето ястие. Обогатявам го. Искам той да идва и да вечеря. Искам, когато почука, да не ме свари с шапчетата и с чехличките. Искам да съм готов за неговото идване. През целия ден да съм му сготвил. У нея сперата играха, краля дойде, обаче ако те не му бяха сложили свинското, мъж, умрях. Това е, краля идва за да яде свинско. Той е крал, той е цар, те му правят трапеза, те му правят специална вечеря. Нашият цар идва в живота ни, когато се събираме,
Когато вечер отидеш и преди лягане отвориш Библията или застанеш на колене, или дори да нямаш някаква форма, която използваш, затвориш очи и му кажеш: Господи, това е моят живот. Покланям ти се. Предавам го. Обичам те, Господи. И когато го направиш от цялото си сърце, с цялото си душа, с целия си ум, той помирисва, защото излиза ухание от твоето сърце. И Бог помирисва с ноздрите си. Библията го казва това в Стария Завет толкова много. И това казва: му е угодно. И той слиза и обитава и благославя. И е невероятно. Невероятно е. Тая вечер ви насърчих да готвите на Господ. Амен. Нека сведем глава и нека се молим. Ако ти си за първи път сред нас или отскоро и през годините си съзнавал и си признавал, че Бог съществува, търсиш човек си, няма значение откъде идваш, възможно е да си човек, който имаш съзнание за православната вяра, може да си католик, може да си, да си бил атеист, знам ли, може да си човек, който просто чете за свръхестествените неща, за необяснимите неща. Това показва, че си търсиш човек. Искам да ти кажа, че няма по-прекрасно нещо от истината, описана в Библията, че Бог е личност. Личност, която иска да ти се разкрие лично на теб. Единственият начин да имаш това взаимоотношение с този личен Бог е когато усетиш, че Той чука и ти му отвориш вратата. И тая вечер можеш да направиш това нещо. Просто можеш да го поканиш в твоя живот. Това, което аз ще направя сега, ще се моля с много кратка молитва. И ако ти искаш, можеш да повтаряш тая молитва. По този начин аз да ти помогна, да те хвана за ръка и да те заведа, да откликнеш на Бога, да го поканиш в твоя живот и да започне романса, да започне взаимоотношението, да започне тези вечери на близост с Него. Би ли се молил с следните думи? Господи, аз идвам тая вечер пред Теб. Благодаря Ти за това, че ме обикна и даде Твоя Син Исус Христос да умре на кръста за моите грехове. Отче Небесен, тази вечер аз отварям сърцето си и предавам живота си в Твоите ръце. Прости всеки един мой грях. Прости всяка една моя мисъл и действие, с което съм наранявал Теб, себе си и околните. Измий ме, Господи, тая вечер. Очисти ме, Господи. И ми дай ново начало. Изпълни ме с живот. И нека Твоята съвършена воля за моя живот да се случи. Предавам се в Твоите ръце. Избирам Те тая вечер. Бъди мой баща. Аз вярвам, че Исус Христос е Божия Син. Дошъл на тази земя да умре на кръста за моите грехове, да ги вземе, да ги понесе, да ги изтрие напълно. Аз вярвам, че Той възкръсна на третия ден и че с тази моя вяра аз съм оправдан, измит, очистен и направен съвършенно нов. Аз вярвам тая вечер на тази истина. Приемам Исус Христос за мой Господ
и мой Спасител, от днес и завинаги. Амин. Халелуя. Това е най-важната молитва. И ако ти си се молил тук на това място с тая молитва, или си ни гледа, точно сега ни гледаш и се молил с тая молитва, това е най-важната молитва. Защото ти предаваш сърцето си на Бога. Искам да ви насърча, идвайте на това място. Вие, за които сте за първи път или се молите за първи път с тая молитва, идвайте и посещавайте това място. Ако не можете да го посещавате за 2 часа на това място да идвате, гледайте ни онлайн. Хората, които са ви поканали, ще ви покажат как и по какъв начин да се свържете чрез интернет. Но бъдете и слушайте Божието Слово, защото това е начинът да израствате. Минете през книжарницата, има прекрасни книги там. Също така има подарък, който ще може да имате, Библия. И започнете да четете тая прекрасна книга. И рано ли късно вие ще започнете да научавате рецептите как да готвите на Господ. Прекрасно е, нали? На следващите няколко минути ще имаме възможност, който би искал да участва в дарението. Угодно е на Бога да бъдем щедри, но всеки един трябва да го прави от радост, от желание. Ако нямаш убеждение, не се чувствай длъжен, така че разпоредителите може да дойдат и да го направят. Особено ако вие сте за първи път сред нас, вижте, това е нещо, което ние искаме да правим, за да благославяме Божия дом, но вие сте наши гости, не сте длъжни да го правите. Да, заповядайте, разпоредителите може да дадете възможност на хората да участват. И докато минава това време, всеки един да дава на Господа, искам да ви благодаря за това, че сте дома, който сте, че сте семейство, което сте, защото в крайна сметка църквата не е пастора, църквата не е хората на сцената, семейство не е само една личност, семейство са всички хора. И вашето посвещение да бъдете на това място, вашата подкрепа, това, че сте съпричастни, това, че се молите, това, че вярвате в това, което християнския център върши, е невероятно. Искам да благодаря на всеки един от вас, който е верен в това да подкрепя църквата финансово, да имаме възможност да бъдем силни, да правим добри неща, да изграждаме неща, които влияят не само за нас, но един ден ще повлияят за нашите деца, които ще повлияят на поколенията. И най-важното, знаете ли, най-важното, което е, че хиляди хора са благословени от това, което християнският център прави. И колкото си говорим колко хубаво е това, което Бог прави в християнският център, винаги накрая някой ти подава сметката. Не е ли така? И ние трябва да го разбираме това нещо. Че колкото и хубави неща да чуваме от анвона, песни, ако няма как да платим за този концерт, ако няма как да платим за техника, ако няма как да платим за всичко хора, няма как да бъдем благословени. Затова и винаги, когато давате, мислете по този начин. Вие не давате на човек, вие давате на Божието дело. И Бог го вижда това нещо. Понеже вие давате на Бога. Бог няма нужда от нашите финикийски знаци. Но Той се храни с отношението на наше сърце. Той не гледа колко нули има. Той гледа колко съдържание на обич, на отдаване има в твоето, в моето сърце. И знаете ли, аз съм уверен в едно нещо. Никога в този център не е имало натиск някой да дава, да финансира. Но християнският център е бил толкова богат в щедрост. Толкова богат в щедрост. Защото Божията благодат ни учи да бъдем не просто и никой взимаме, а и никой даваме. Не просто да искаме благословение, но да бъдем благословение. И това е велико. Това е велико. И аз ви насърчавам всеки един от вас. Нека Божията благодат, даже усещам Божието помазание точно сега, докато говоря. Божията благодат да бъде върху всеки един от вас. Божията благодат да бъде върху труда на ръцете, в кариерното ви развитие, в бизнесите ви. Приемете това помазание. Приемете това помазание с вяра. Приемете това помазание. Вярвайте, че Божията добра ръка е върху вас. Вярвайте го това нещо. Вярвайте, че Божията добра ръка е върху вас. Че Бог ви отваря врати, че Бог ви дава мъдрост, че Бог ви дава развитие, че Бог премахва всички пречки, че дава чист хоризонт,
че откъсва товари, че премахва бремена. О, вярвайте го това. Вярвайте го това. Вярвайте го това. Защото е така, защото е така. Защото е така. Вярвайте го. Халелуя. Халелуя. Толкова е хубаво Божието присъствие. Не искаш да си тръгнеш. Усеща ли Бог как се е настанил на това място? Искам да кажа, всеки един, който ни гледа, вие може да го усещате през екрана, но това, което се случва тук, е небето на земята. Не знам, всяка вечер, вярвате ли ми, аз всяка вечер, вече в неделя, си тръгвам към 11 часа от църквата. Искам да си взема един спален чувал. Ето, куфарите съм си докарал. Искам и просто след службата и пляс, защото това е толкова сладко Божието присъствие. Халелуя. Но знаете ли, много важно е, когато Бог слиза и Неговата атмосфера е тук и ти го усещаш. Усещаш мира, усещаш свободата, усещаш атмосферата на Бога. Много важно е ти да бъдеш, да абсорбираш, да можеш да черпиш, да можеш да взимаш от Божията благина, да можеш да черпиш, да взимаш от Божията добрина, да можеш да позволяваш тя да нахлува в тебе, да вярваш, че тя е за тебе, че ти си обекта на Неговата любов. Ти си обекта на Неговата любов. Той не иска да те подмине. Той иска да те плясне по челото. Той иска да те прегърне. Той иска да те цуне уста в уста. Повярвай го това, човече. Независимо от какъв дом си излязвал, независимо какви взаимоотношения си имал, майка, баща може да са ти отхвърлили, може да си бил сирак, може да си израснал сам и да си отчужден и да си бил под ударите на живота и да си изградил толкова много защитни реакции, защитни програми. Чуй ме внимателно. Пред Бога позволи му да оперира сърцето. Позволи му да оперира сърцето. Повярвай ми, ако имаш нужда от сърдечна операция, ще те съблекат гол. Повярвай ми, ако ти имаш нужда от сърдечна операция, ще те приспът и ти няма да знаеш на кой свят си. Повярвай ми, когато те съблекат гол, и те приспът, ще те сложат една маса и ти няма да знаеш кой пипа вътре в тебе. Но единственото, което се надяваш, е, че ще се събудиш от операцията и че ще имаш сърце, което работи, нали? Ако ние в най-големия проблем, представяйки си, че имаме сърдечен проблем, се доверяваме на човек, да ни приспи, да ни отвори и да пипа в най-важния орган, който произвежда живот. Колко повече ние трябва да се доверим на Бога, като дойдем в Неговото присъствие. Да се съблечем голи, да му позволим да ни приспи, да не го удреме по ръката, докато работи в сърцето ни, и да му се доверим, че Неговото докосване ще направи сърцето ни ново. Амин. Нека се изправим и ще имаме няколко песни на поклонение, така че моля ви хвалението, елате. В тази част на службата всеки един от вас, който няма желание да остане, може да се тръгне. Не се притеснявайте, но всеки един от вас, който има желание да бъде благословен и да се молим за него, за какъвто и да било проблем, ситуация, нужда, аз искам да те поканя да дойдеш отпред и ние ще се молим за твоята ситуация. Може да е необходимост да бъдеш докоснат от Бог, изцелен, може да имаш нужда от чудо, може да е финансов проблем, може да е проблем в взаимоотношенията, няма никакво значение. Каквото и да е, каквото и да е, просто ела напред и ние ще се молим. Добре.
място ти вършиш чудеса. Ти вършиш чудеса. Ти вършиш чудеса. Всеки един от вас, който би искал, може да дойде отпред, ние ще продължиме да се покланяме. Просто елате пред Господа, елате пред Господа. Нашето решение, нашето действие, да дойдем пред олтара. Винаги мислете за това място отпред като олтар на Господа. Макар че има някакви стъпала тук, винаги вашите действия да дойдете напред, да застанете пред Бога, звучите и са повече от просто да застанете пред. Защото Господ вижда сърцето, така че стъпвайки напред значи нещо. Стъпвайки напред означава нещо. Бог почита нашето действие. Бог почита това, че ние инициираме, че отиваме напред, че заявяваме, казваме, искам още Господи, искам още Господи. Гладен съм и жарен съм за още Господи. Гладен съм и жарен съм за още Господи. Аз така го мисля. Аз го мисля, ако Бог е бил добър към мен и ако Неговата добрина са толкова желани, толкова купняни от мен, защо да не искам още добрина? Защо да не искам още повече от Него добрина? Ако Неговата благословие е била толкова важна за мен, защо отново да не отида и да кажа, Господи, напълни ме още. Господи, напълни ме още. Нека да приливам, не просто да бъда чаша, която е пълна и да е достатъчно. Не, Господи, аз искам да бъда пълен и да приливам, да бъда отвъд и над и повече. И виждаш ли, когато ти имаш това отношение в сърцето, на Бог му харесва, защото ти го цениш, защото ти цениш това, което Той иска да ти подари, да ти даде. Затова искам да ти насърча тая вечер. Може да си излизал напред, да си получавал молитва, хора да са се молили за теб, но никога, когато излизаш напред, не си казвай, ами какво друго мога да получа повече от това, което до този момент ми се е случило. О, Бог ще те изненада. О, Бог ще те изненада. Бог ще те изненада. Бог ще те изненада. Бог е толкова многообразен. Бог е толкова многолик. Той е толкова пълен с изненади. Но единственият начин да те изненада е когато ти го искаш, когато ти купнееш за Него повече и повече, когато си гладен и жарен. И нека тая вечер, скъпи Святи Дух, о, скъпи Святи Дух, о, скъпи Святи Дух, посети всеки ден, посети всяко едно сърце, което гладува и жадува за Тебе. Скъпи Святи Дух, Ти, който си на тая земя, за да издигаш, да прославяш Исус Христос в нашия живот. Ти, скъпи Святи Дух, който вдъхваш живот в нас. Елай, посети всеки един от нас. Тази вечер, нека да бъде вечер на Твоето свръхестествено действие. Скъпи Святи Дух, нека Исус Христос да бъде прославен в живота на всеки един мой брат и сестра, които са излязли тук отпред, които са гладни и жадни. Скъпи Святи Дух, нека Твоето мощно помазание да се движи върху живота на всеки един на това място, който е излязъл за да приеме от Тебе, който е излязъл за да вземе от Тебе. Да, Боже, елай прослави Исус в нашите тела, елай прослави Исус в нашия живот. Татко Небесен, моля Те в името на Исус, че силата на Святия Дух, манифестирай себе си, манифестирай и прояви себе си в живота на всеки един от нас тази вечер. В името на Божия Син Исус Христос. Нека помазанието на Святия Дух да изтръгне проклятия в твоя живот. Точно сега. Точно сега. Точно сега. Да изтръгне проклятия. Да изтръгне проклятия. Точно сега. О, да. О, да, да изтръгне
ръката на Бога да бръкне в твоя живот, да хване всеки един корен на проклятие, на магии, на чародейство, на думи, на действия, на хора и да ги изтръгне точно сега. Чрез силата на Святия Дух, аз говоря това върху твоя живот. Аз говоря това върху твоя живот. А в името на Исус не се страхуй от Господ. Не се страхуй от Неговата проявена, манифестирана сила. Не се страхуй от Неговото помазание. Неговата сила идва, за да те освободи. Не се страхуй от упойката. Не се страхуй от операцията. Не се страхуй. Предай се в Неговите ръце, защото Той е хирурга на твоята душа. И Той оперира чрез Словото, чрез мощта на Неговото Слово. В името на Исус. Бога почва да слиза.